Ало? Кой се обажда? Здрасти, Анастасия. Каква изненада! Толкова ми е приятно да те видя. Много се вълнувам за нощта на голямото раздаване на подаръци по целия свят. Шейната ми е пълна догоре, елените се подготвят и скоро ще е време да тръгвам. Да знаеш, че елфите ми казаха, че редиш коледна украса. Прекрасно! Нямам търпение да я видя. И не се притеснявай, ще знам как да те намеря където и да си. Приготвил съм цялата информация в шейната, за да мога да се ориентирам. Анастасия. Знам, че децата понякога трудно заспиват на бъдни вечер. Не е лесно, когато човек е прекалено развълнуван. Вдишай и издишай няколко пъти и съм сигурен, че ще успееш. Трябва да тръгвам. Ще се видим съвсем скоро. Весела Коледа! Хо-хо-хо-хо-хо!